Добър вечер. Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Започва втория от серия предизборни дебати, които можете да гледате по време на кампанията в Референдум. Тези издания на предаването ни се провеждат по правила, описани в споразумение от Българската национална телевизия и одобрени от участниците в изборите и от Централната избирателна комисия. В днешния дебат ще видите кандидати от парламентарно представените политически сили в състава на сегашното Народно събрание. Тези дебати в Референдум са безплатни и всички участници имат равно време, за да изложат своите идеи. Сега ще ви представя гостите. Според жребия за участие на регистрираните партии и коалиции в клипове и други форми на предизборната кампания. Добър вечер на Халил Летифов, кандидат на Движението за права и свободи, ДПС, водач на листата в Първи мир Благоевград и в 27 мир Стара Загора. Добър вечер. Добър вечер на Пламен Милев, кандидат на коалиция от партии БСП за България, водач на листата в 13 мир Пазарджик. Добър вечер. Добър вечер на Анелия Дулева, кандидат на политическа партия Атака, втора в листата в 24 мир София и трета в листата в 23 мир отново в София. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер на Юлиан Ангелов, кандидат на ВМРО Българско национално движение, водач на листата в 23-ти мир София и в 26-ти мир София област. Здравейте. Добър вечер. От мен. Добър вечер на Пламен Христов, кандидат на Патриотичната коалиция Воля и НФСБ, водач на листата в 23-ти мир София. Добър вечер. Добър вечер на Десислава Атанасова, кандидат на коалиция от партии ГЕРБ СДС, водач на листата в 18-ти мир Разград. Добър вечер. За жестовия превод тази вечер в предаването ще ни помагат Камелия Ангелова и Бонка Саздова, за което, разбира се, им благодарим предварително. Сега е време да започваме. Каквито и теми да се опитаме да вкараме в тези дебати по време на кампанията, някак естествено, може би, ръста на положителните тестове за COVID-19 на приетите в болницата слага винаги тази тема пред всички останали. Господин Летифов, локални или национални трябва да са мерките според вас? В момента само в една област не е отцветена в червено. И въпросът тук е, има ли мерки, които трябва да се взимат, а според вас не са взети? Ако ми позволите, темата е изключително важна и сериозна. Ще се върна една година назад, за да дам пример и да преценим заедно какви мерки трябва да се вземат. В началото на пандемията, ако си спомняме всички, бяха взети едни навременни мерки, които ние тогава подкрепихме. Те бяха взети с консенсус между всички политически сили тогава. Мерките бяха навременни, което е основно, и първата пандемия мина без особени щети и ние можем да кажем, че тогава сме се справили чудесно. Имаше национално съгласие, имаше диалог в парламента и резултата е видим. Като че ли след това ние всички се успокоихме, или по-скоро управляващите, останахме с впечатлението, че лятото е пропуснато и втората вълна си спомняме как премина. Ние бяхме номер едно в една печална статистика по смъртност следствие на COVID-19. Сега наблюдаваме третата вълна, която като че ли се управлява по-скоро предизборно, виждайки, че се подобриха резултатите, отхлабихме, защото някой някъде е бил поел ангажименти, но днес ние с вас подхващаме тази тема, защото тя отново е тревожна. Има два аспекта в тази криза и те не биват да се подценяват, напротив, подлежат на сериозен анализ и отговорно отношение. На първо място това е здравето и живота на хората и на второ място това са икономическите мерки, които трябва да подпомогнем засегнатите сектори. Ние ще засегнем, разбира се, и двата аспекта. Господин Милев, локални, регионални или национални трябва да са мерките при тези данни, които получаваме в момента за разпространението на вируса? Каква е вашата позиция? За съжаление, властта се подава на изкушението да усилва страховете на хората, за да произвежда нуждата от самата себе си. През цялото време виждаме как вървяха управляващите след кризата, вместо да се опитат да подложат на някакво управление. Резултата от това виждате още в първото 6 месече на миналата година. Ние имаме 73 000 съкратени, а в края на годината имаме 170 000 безработни, като от тях една голяма част са хора с висше образование и хора с средно специално образование. Това е,
това е резултата от икономическите мерки. Що се отнася до здравните мерки, вие всички помните още в самото начало, че нямаше готовност за справяне с кризата, независимо, че имаше сигнали, че пандемията предстои. И поради тази причина не можем да кажем, че управляващите се справиха добре с кризата. От тук нататък те изпуснаха времето, когато да бъдат наложени регионалните мерки и те трябва да бъдат в момента национални. Затова, защото виждате се всеки изминал ден, броя на заболелите нараства. Следващия ми въпрос към вас, госпожо Дулева, към господин Ангелов и господин Христов, защото още при представянето стана ясно, че вие тримата сте кандидати в листа на един и същи избирателен район, 23-ти в София. Подкрепяте ли затягане на мерките при тези нива на разпространение на вируса, госпожо Дулева? Аз бих искала да започна малко по-далеч, защото това, което наблюдаваме според мас-медиите, според много управляващи, особено от политическия световен елит, това е една пандемия, COVID-пандемия. Само, че за голяма част от обществото и българския народ, аз и като млад човек мога да го твърдя, смея да твърди, че ние живеем в един световен социален експеримент. Не български, световен социален експеримент, типично Джордж Оруел от романа 1984 година. Това е истината и мога да ви изнеса, за да мога да се позова и по-нататък в разговора ще ви изнеса само няколко данни. 2% е общата смъртност от COVID в света, това заради което затворихме целия свят, е 2% смъртност. На база на което ми се иска да кажа, че всяка година от сезонен грип в света умират над 500 000 души, а от глад 7 000 000 души. От COVID за 2020 година са починали 1,8 милиона души в световен мащаб, а от глад 7 милиона. И докато тук си говорим да сега цяла вечер за различни програми, нали, за подкрепа на бизнеса, на хората, искам да ви кажа, че в момента в Северо-Западна България има хора, които вече не употребяват парични средства. Те си разменят буквално стоки от първа необходимост и това слагат на масата си вечер. Това са хората, които се свързват с мен и най-малкото, което мога да кажа, да, ще кажете да, но това са човешки животи. Да, всички са човешки животи и на база на това, между другото, световната популация за миналата година се е повишила с 82 милиона души. Така че светът няма да загине от COVID. Само, че за сметка на това, миналата година в България, заради недопускане в болнични заведения, тъй като се лекуваше само COVID, умряха 112 000 пенсионери, които не можаха да стигнат до болнична помощ. Тоест, как да действаме спрямо мерките? Моля ви да го кажете кратко. Спрямо мерките, ако искате да бъда максимално подредена и ясна, пълна отмяна на мерките, това е здравен фашизъм. Те ни превърнаха в зомбита. Ние ходим с маски. Пълна отмяна на всички мерки, заздравяване на икономиката, тъй като сега всяко трето заведение няма да отвори, не само заведение, всеки трети бизнес няма да отвори. Това е едно световно преразпределение, богатите ще станат още по-богати, бедните ще станат още по-бедни, абсолютно всяване на страх и паника. Да не говорим, че е хубаво болниците, между другото, да се превърнат отново в болници, а не в търговски дружества, както се превърнаха в 38-то народно събрание. За да чуем и останалите след това още за икономическите мерки. Господин Ангелов, как да се управлява кризата от тук нататък в тази ситуация с тези данни? И трябва да се вземат адекватни мерки и да има контрол, защото каквито и мерки да се вземат, когато няма контрол и органите не си вършат работа, няма как да преодолеем заразяването на все повече и повече хора. За мен въобще не стои дилемата дали има коронавирус, дали този вирус, от него почиват хора и дали страдат хора, защото познавам страшно много хора, които през тази година нещо са били заразени, страшно много хора, които починаха и така нататък. Въпросът е обаче как да направим така, че наистина и като обикновени граждани да спазваме мерките, защото каквито и мерки да вземе и РЗИ Ямбол, или РЗИ София, или Националния щаб, ако ние като граждани не си наложим определени мерки, които да спазваме, няма как да преборим тази зараза. Виждаме, че това е, тази чума е в целия свят е познала. Тя не е само в България. България, между другото, е с най-леките мерки от март месец миналата година до сега е с най-леките мерки, може би, в целия свят. Господин, и това е факт. Така че, от гледна точка на това, че българите живеят много по-свободно, отколкото включително и наши съседни държави, които са около нас, то е факт и всички го знаят. Въпросът е как да направим така, че мерките да се спазват, за да има някакъв ефект. Господин Христов и след това госпожа Атанасова.
Подкрепяте ли затягане на мерките в ситуацията такава, каквато е в момента? Доста глупо би било, ако някой си въобразява, че в ситуация като днешната може да се даде една универсална формула, която да каже затваряме държавата или не. Докато ако преди една година ние знаехме много малко за този проблем, за това заболяване, сега вече науката знае доста. Така че това, което се изисква в момента, може да се определя ден за ден, тъй като процесите са много динамични, нещата се променят и с икономиката, и с здравеопазването се променят всеки ден. Така че ние трябва да я управляваме тази криза и в здравеопазването, и в икономиката трябва да се управлява буквално ежедневно. Когато е необходимо да се затварят, да се затягат мерките, после много бързо да се разхлабват, за да не се натоварва пък от гледна точка на икономическите загуби, които търпят бизнеса, които търпи бизнеса. Така че не можем да даваме една формула и да се обявяваме за или против мерките или каквото и да било. Естествено, здравето е на първо място, но то може да бъде опазено достатъчно добре, така че доколкото е възможно да не пострада икономиката. Госпожо Атанасова, изпуснахме ли някъде ситуацията? Животът и здравето на българските граждани са на първо място и аз не очаквам да спорим в студиото има ли корона криза или няма. Аз смятам, че за да сме единни и за да се справим като общество, на първо място трябва да има консенсус по основните теми, свързани с пандемията. Така както преди година имахме консенсус не само в пленарна зала, но и в обществото. А това са мерки, свързани с здравето и по-малък натиск върху лечебните заведения в цялата страна и мерки, свързани с икономиката. Аз съм привърженик на различния подход. По отношение на здравните мерки, те могат да бъдат и регионални, и национални, докато мерките за справяне с икономическите последици, те трябва да бъдат национални. Такива, каквито вече действат повече от година. И мисля, че тук няма да имаме сблъсък по отношение на представените от правителството мерки и тяхната успеваемост. Има обаче един въпрос, който в момента особено силно вълнува всички. Това е въпроса с ваксините. И този въпрос изобщо не е само въпрос нашето в България. Както виждаме, на европейско ниво има несъгласие с начина по който се взе решение да се разпределят тези ваксини. Преди дни на 5 март, мисля, в парламента разглеждахте този въпрос. БСП искаха да се разреши в България да се внася руската ваксина. След това парламента обаче прие да даде мандат на Министерския съвет да попита Еврокомисията може ли да ползваме и да водим преговори за ваксини, различни от одобрените от европейските институции. Господин Милев, защо БСП поиска конкретно руската ваксина? Затова, защото видяхме, че на практика България е една от страните, в които вакцинацията тече най-зле и най-слабо. И тъй като основният приоритет е живота на хората, и тук няма причина ние да казваме дали един препарат е одобрен или не от Европейския съюз, още повече, че има редица европейски страни, които вече започнаха да прилагат руската вакцина, както и китайската вакцина. А и даже някои от страни, да мога да дам пример, включително Италия, започва вече да произвежда руската ваксина. Тук не би трябвало, когато става въпрос за здравето на хората, да поставяме под каквато и да е геополитически аспект този въпрос. Господин Летифов, каква е позицията на ДПС? Трябва ли да могат да водят държавите преговори с страни извън Европейския съюз, извън разрешените, като Русия, Китай? По-същественият въпрос е самия вакцинационен план да беше изготвен своевременно и той да се спазваше стриктно. Днес ние получихме признание от присъствието на министър-председателя на една среща, че всъщност има провал в някои страни с снабдяването с ваксини. Ние пропуснахме отново няколко момента тук. Първият беше да се направи наистина един диалог в началото на вакцинационния план, за да се получи една сериозна подкрепа за това, което се прави от страна на властите. Това не беше направено. Не беше направена разяснителната кампания в началото, което в последствие вкара всички в обяснителен режим и разбира се
така подрони сериозно доверието на българското общество в целия този процес. Истината е, че без вакцинация трудно може да изградим така желания имунитет и ние да се справим с тази криза. Второстепенен е въпроса откъде и какво, кой с кого ще преговаря. По-важно е да има избор и те да са налични, така щото желаещите своевременно да бъдат вакцинирани. Господин Ангел, след това госпожа Дулева. По темата за ваксините. Темата за ваксините мога да кажа следното. За съжаление, не само в България и в други държави, и по темата ваксини политическите партии започнаха да правят пропаганда и популизъм, което не е нормално. За мен е без значение дали ваксината е американска, английска, руска, китайска. Въпросът е наистина да може да върши работа и хората, които са заявили, че искат да бъдат имунизирани, да бъдат имунизирани. Това е по-важното. А това да заиграваме с коя ваксина от коя държава е, че едва ли не, ако е от една държава, е по-добра от другата държава, това просто е абсурдно и е смисъл отвратително е спрямо хората и българските граждани. Това, което е важно също е да направим така, че хората в България да разберат, че е важно наистина да се вакцинират. Далеч съм от мисълта да задължим българското население да се вакцинира. Ваксината трябва да бъде наистина за всеки, който желая. Да се направи добър календар, да се осигури достатъчен брой ваксини, за да може всички желаящи хора да бъдат вакцинирани. А те не са малко в България. Аз лично още не съм се вакцинирал, не ми е дошъл реда, но бих го направил. Аз виждам, че господин Ангелов е изключително запознат с ваксината и как тя влияе изобщо на така човешката цивилизация, но пък ми се иска да кажа така за един труд на човек, който не е по-малко добър в тази сфера. Това е Люк Монтание, Нобелов лауреат, откривател на ХИВ вируса, който през изминалата година направи специално изследване на коронавируса и установил, че това е със сигурност лабораторно създаден вирус, който е смесица между животински COVID и РНК на ХИВ, което означава ХИВ, вирусът по принцип атакува имунитета на човек. В тази връзка всякаква имунизация няма да доведе до по-добър имунитет и няма да се справим с коронавируса, тъй като той е създаден лабораторно. А как ще се справим с вас? Ами, на първо време това, което можем да направим е да не подлагаме населението на масова вакцинация с една експериментална вакцина, тъй като знаете всички, че една вакцина, за да се докаже страничните ефекти от нея, са необходими около 5 години. И тук не визирам нито руска, нито американска, нито някоя друга. Абсолютно всички вакцини в момента са експериментални. А тогава как? В тази връзка AstraZeneca, например, в момента е спряна почти в цяла Европа, нали така? Тук сме на едно мнение. Само че според данни на държавния секретар на Белгия, който изнесе колко струва една такава вакцина, 4,5 милиона вакцини сме закупили ние от AstraZeneca. Това струва приблизително 8 милиона евро. Госпожа Танасова може да ме поправи, ако това не е така. И аз питам сега, ние тези ваксини вече сме ги купили. Нямаме право да ги продадем, а за да ги унищожим ще ни струва точно толкова скъпо, колкото да ги купим. И моя въпрос е, кой ще понесе сега отговорността за тези ваксини, които се купиха на бърза ръка с парите на данъкоплатците? И също така случайно се е, че Зоя Паунова, която е изпълнителен директор на AstraZeneca за България, е майка на евродепутата от ГЕРБ Ева Мейдъл. Също така, има ли в момента контролен орган в България, държава, на който може да се оплачеш? Извинявам, това е много важно за зрителите. Има ли в момента, към управляващи, има ли в момента държавен орган, пред който можеш да се оплачеш от някаква странична реакция от ваксината, тъй като мои познати в момента са в болници с частична пареза на тялото от ваксина и ги препращат от РЗИ към Министерство на здравеопазването и никой не им отговаря. Прекъсвам ви тук, за да си запазите време и за другите теми. Госпожо Атанасова, вакцинационният календар и тази на моменти патова ситуация, поне за хората, които искат вакцинация, обаче след първата доза се спира поставянето на една вакцина, изобщо се създаде едно усещане за хаос. Когато говорим за какъвто и да е лекарствен препарат, трябва да говорим за неговата безопасност. И няма никакво значение чия е страната му производителка. Знаете, че в България има и законодателство по отношение на лекарствените продукти, а ние сме длъжни да спазваме европейското такова. Да, ние сме партньори в Европейския съюз и се взе решение от всички представители на всички държави да се направи поръчка на ваксини за всички държави. Това, че се бави ваксината и не толкова плавно съгласно изготвения вакцинационен план се поставя и в България, не е единствено и само проблем на нашата държава. И днешната среща беше провокирана именно от това, за да се
уреди едно по-регулярно пристигане на лекарствения продукт. Аз съм на мнение, че консенсуса, който има в обществото по отношение на това, че ваксините са доброволни, ваксините са безплатни, всеки един български гражданин може да реши. По отношението на безопасността на ваксините, ЕМА е институцията европейската, която може да обяви един лекарствен продукт за безопасен или не, а в България, госпожо Дулева, това е Агенцията по лекарствата. И смятам, че тук не следва да замесваме нито една ваксина, с какъвто произход и да е тя, с оглед на някаква политическа пристрастност. Разбирам ви, аз не я замесвам, просто цяла Европа я спира. За това питам, какво се случва с парите, които дадохме за тези ваксини? България беше една от първите държави, която също спря вакцинирането с тази ваксина, с оглед именно изчакване на становище на Европейската агенция по лекарства, а с оглед безопасността на своите граждани. Пламен Христов. Определено заиграването със страха на хората в условията на пандемия, още повече използването на тези страхове за предизборни цели е доста опасно, за да не използвам малко по-груба дума. Лично моето мнение е, че спасението от тази пандемия е или откриването на лекарство, или използването на ваксината. Естествено, моето мнение не е меродавно. Това, което ние още преди половин година, може би от Воля, се обявихме за една абсолютна кампания, която да бъде финансирана от държавата, която да бъде информационна кампания, но забележете, от експерти, имунолози, вирусолози, а не от политици, така че българските граждани да могат да вземат своето информирано решение дали да се вакцинират или не. Малко по-късно всички започнаха да говорят за тази кампания. Впоследствие, преди повече от месец, господин Марешки се обяви за започване на преговори, воден от принципа, че когато има търсене, особено когато става въпрос за живота на хората, трябва да бъде осигурено предлагане. Ние се обявихме за започване на преговори за набавяне на ваксина, независимо дали тя е от държави, от производители, които са извън Европейския съюз, или пък самата ваксина не е одобрена от Европейската агенция за лекарствата. Това нещо, малко по малко всички започва да го говорят, БСП започнаха да пригласят на тази тема. Сега ние казваме, вчера господин Марешки заяви, трябва спешно да се започнат преговори с фирмите-производители, за да се започне производство и в България. Но ние имаме ли капацитет да произвеждаме тук? Имаме капацитет да го произвеждаме. Не едно и две лекарства се произвеждат в България и се използват за целия свят. Дори за щатите България изнася произведени в България лекарства. Така че аз очаквам, че до месец-два всички ще озреят и ще говорят същото. Не трябва обаче да чакаме месец-два, трябва да стане тази седмица. Господин Милев, искате реплика? Да, имам една реплика и тя е точно по отношение на ваксината. Защо след като тогава вие казвате, че сте настоявали още при един месец, защо не подкрепихте предложението на БСП в Народното събрание? Разликата между вашето предложение в Народното събрание и това, което ние предлагаме, вие предлагате преговори за една от ваксините, руската ваксина. Ние не спорим дали трябва да бъде тя. Ние казваме всеки един, който е гъвкав. Може да бъде китайска, може да бъде корейска, може да бъде всяка една ваксина. Когато българското население бъде достатъчно добре информирано от лекарите и от учените, забележете, всеки сам може да се регистрира дори в системата, която в момента е за регистрация за желаящи да се вакцинират. Може там да се добави едно допълнително поле, там да се регистрират хората и когато се събере достатъчно хора, които да кажат да, аз искам и съм готов да се вакцинирам с ваксина, която не е одобрена в Европейския съюз, тогава правителството е длъжно да направи необходимите постъпки. Това, което вие направихте, е нещо половинчато, което нямаше да даде решение и съвсем нормално управляващите го отбиха много... С ваша подкрепа, разбира се. Не беше с наша подкрепа, но успяха да го отбият, както всички популистки опити от ваша страна да имитират дейност. Хората, които ни гледат в момента, се чудят какво подкрепяте вие. Ако сега имаме конституиране на парламент, в който вашите политически сили отново са част, вие ще подкрепите ли пълен локдаун или по-скоро ще подкрепите протектиране, пишете, запазване на застрашените групи от населението, помощ основно за тях. Но моля ви в едно изречение, за да оставим време за следващите теми, господин Летифов. Вижте, споделяме разбирането, че тук има експерти, които трябва да се грижат за живота и здравето на хората и те трябва да бъдат водещи при вземането на решенията.
Липсата на консенсус и на диалог в една сложна ситуация, която поставя наистина под риск здравето и живота на хората, са най-малкото безотговорни. Нарушаването на диалога личи особено сериозно в тази пандемична ситуация. Но водещото при вземането на решенията, какво трябва да е поведението, трябва да е на експертите, основано на един сериозен анализ, както по сектори, така и за съответните по-застрашени групи, както вие казахте. Това би било логично, така и по този начин да се вземе решение, защото първо, то би се основавало изцяло на аргументи и на експертиза, и второ, то би събрало обществена подкрепа, която не виждаме към момента. И това отново повтарям, е липсата на експертизата от една страна и липсата на диалога. Виждаме налагани решения, които са изцяло под диктовката на демагогията и популизма. Това е опасно и за здравето, и за икономиката. Моля? Например, кое? Половинчатите мерки. Днес ги вземаме, утре ги отменяме и казваме, че това има политическо решение, не експертно. Господин Ангелов, политиката ли основно тук играе в това какви да бъдат мерките? Питам ви като представител все пак на управляващото мнозинство. Няма политик и включителното управляващо, който да не признае, да не каже, че са вземани и грешни мерки. Защото тази пандемия от миналата година до сега е нещо, което се случва за първ път в света. И няма как да няма грешки. Въпросът е обаче, че нашата позиция на ВМРО е, ние сме категорично против да има пълно затваряне на държавата. Трябва да има адекватни мерки, трябва да има контрол и трябва наистина хората, които са най-застрашени, първо те да бъдат предпазени. Това е най-важното. Иначе всичко останало, което би следвало, както и се говори да се случи от края на седмицата, просто няма да доведе до това да се реши проблема с пандемията, ще задълбочи повече икономическата криза. Госпожо Атанасова, може ли да се стигне до пълно затваряне на държавата? Моля ви да отговорите буквално с да и не, като представител на управляващата партия. Не мисля, че ще се стигне до пълно затваряне на държавата. Разбира се, трябва да има приоритизирани групи. Вече започват обсъжданията за затваряне на някои от секторите, но икономиката трябва да продължи да работи. Защото на хората, които през тази една година беше необходима помощ и те я получиха, тези средства идват от икономиката, не от нещо друго. Икономиката на България трябва да продължи да работи. Има сектори, които не се влияят толкова сериозно от пандемичната обстановка. Въпросът или е... могат да работят в пандемична обстановка при спазване на дезинфекция, дисциплина и дистанция. Аз моля, ако всеки един български гражданин е достатъчно отговорен към здравето, собственото си и на своите близки, можем да се предпазим. Направихме го преди година, спазвахме мерките, спазвахме указанията на Националния оперативен щаб и така се запази и здравето на българските граждани в максимална степен, а и осигурихме едни от най-либералните мерки в Европа. Оставаме на тема икономиката. Всички вие, почти всички, в абсолютни стойности давате в своите програми конкретни, посочвате конкретни суми, които според вас са постижими за повишаване на доходите на хората в България. Как се дават обещания за по-високи доходи в такава непредвидима ситуация, господин Милев? Те хората сега не знаят дали ще си спасят заплатите, пък ние им обещаваме много повече. Благодаря за въпроса и той е по-скоро отправен към госпожа Танасова, защото те днеска си представиха тяхната програма и това е... Ама всеки от вас има програма, вашата даже 30 страници. Искам да подчертая, че в продължение на 4 години ние винаги сме настоявали и сме предлагали конкретни мерки за, по отношение на минималната работна заплата и по отношение на доходите. Тези мерки винаги са почивали на икономическа основа и се касаят за, и се отнасят за един по-справедлив начин за изчисляване на минималната работна заплата, който е вързан както с икономическите критерии и, да, и който може да даде една прозрачност. Прозрачност, а не да се стига до това съглашателство, което се случва всяка година и сме свидетели на него, между работодатели, синдикати и правителство, каква да бъде минималната работна заплата. Тук е по-интересен и другия момент, че имаха управляващите възможност точно преди няколко месеца с бюджетната процедура наистина да увеличат минималната работна заплата, а те даже тогава казаха нещо друго.
че няма да я пипат и то в следващата година. Защо хората, които искат европейски доходи, да гласуват за вашата, за вашата коалиция? Затова, защото ние предлагаме реална и конкретна програма, която се базира на икономическия растеж, която се базира на икономически мерки, която се базира на това, че държавата се връща като регулатор, но и като гарант. Гарант от една страна за хората и за тяхното благосъстояние и гарант по отношение на бизнеса. Анелия Дулева, предложението минимална заплата в България 1000 лева, минимална пенсия 500. Само секунда, ако ми позволите една реплика само към госпожа Атанасова. Извинявам се, за какъв пълен локдаун говорим, за какви мерки спрямо бизнеса при положение, че от всички тук изброени, аз бях единственият журналист, който бях на протеста на ресторантьорите. Много се извинявам, но химерите, които говорите в студии, това, което виждат хората, са две много различни вселени. Някои от хората на този протест, говорим за хора с бизнес и хора с заведения, бяха получили не 24 лева на ден на човек, бяха получили 24 лева за месец, общо за целия бизнес. Други не бяха получили нищо, а трети пък случайно бяха получили всичко. На какъв принцип ще дам държавата възможност решава точно кой да облагодетелства с тази подкрепа и кой не? Реплика, относно... Нека да дадем възможност за реплика, но моля ви по-кратка да бъдете в следващия госпожо отговор. Госпожо Дулева, няколко са мерките, не само за ресторантьорите, изобщо за целия бизнес. По мярката 60 на 40. 941 милиона вече изплатени, 300 000 работни места са запазени. По мярката 290 лева, която касае хотелиерство, ресторантьорство, транспорт и туризъм, 38 милиона са изплатени на 2930 работещи и самоосигуряващи се, 31 000 работни места са запазени. По мярката 80 на 20, комбинирана и с 60 на 40 и 290 лева, 145 милиона изплатени, запазени 1420 работодатели и съответно 30 000 работни места. А мярката запазиме 75 на 0, 9600 заявления, 44 милиона изплатени. Мярката заетост за теб, 14 милиона изплатени. Разкрити 13 000 работни места. Помощите за семейства с деца не до 14 години. 68 милиона са изплатени. 6400 семейства са получили средства. Последната мярка по отношение на автобусните превозвачи, 30 милиона са изплатени на 580 автобусни превозвачи и за них безлихвените кредити от ББР, 162 милиона са изплатени. Много това благодаря. Са мерките, връщам ви сега, да, които работи правителството наистина, и цяло надявам, година. Ви, ако с вас разходим по улицата, всички тези хора да ви поздравя. Моля ви и двете, моля ви и вас, госпожо Дулева, и вас, госпожо Атанасова, да бъдете бизнеса и хората кратки в репликите си от тук нататък, защото имате най-малко време. Рязък и незабавен скок нагоре на доходите. Как може да стане това в такава непредвидима ситуация, госпожо Дулева? Как хората да вярват, че това са някакви реални изчисления, веднага а не просто хубави суми? Веднага ви отговарям, ще бъда максимално кратка. Първо да ви кажа само, че преди ето тази програма да съществува, планът Сидоров, която е издадена само 8 години по-рано, 2013 година, нито един изобщо политик в България не говореше за минимална пенсия и минимална заплата. Дори синдикатите не повдигаха тази тема. Хубаво е, че все пак темата вече е обществено достояние. Разбира се, че няма как да се повиши стандарта на живот и заплатите и пенсиите на хората, въпреки че ние от Атака от 15 години искаме това да са до средноевропейските да стигнат, защото България е една колонизирана държава. Всички искаме, ние въпроса имаме... е, знаете ли как? Веднага ще ви кажа как. Веднага ще ви кажа. Кажете. България всяка година ограбвана с милиарди от златната концесия. Преди един месец всички хората, които виждате срещу мен, някои от тях не присъстваха в зала, други гласуваха за, си удължиха тази концесия, включително и Обединени патриоти, ВМРО и НФСБ, с 50 години. Тази концесия, златната, да продължи с 50 години срещу 1,5% концесионна такса. Ние сме трети по залеж на злато в Европа и хората срещу мен гласуваха, всъщност ние да нямаме доходи за минимални пенсии и заплати. Съжалявам, като сме колонизирани, няма как да сме богати. Юлиан Ангелов. Аз... на някой казал, някой рекал, някой чул, прочел. Има някъде, ги стенограмите, да. И няма така проблем. Нататък. Няма как да коментирам, защото... Има ги стенограмите. Аз не ви прекъсвам, госпожице Дулева, нали така? Да. В крайна сметка, ако някой иска да в момента да се прави на опозиционери, да говори щуроти, е негово право.
но Атака са част от управлението на страната. Те имат министри, заместник-министри, областни управители, заместник-областни управители и да питат и да не знаят какво се случва в държавата и какви мерки се вземат и защо концесията еди коя си и концесията еди коя си била така. Това просто е смешно. Аз не мога да разбера кога от Атака си извадихте хората от управлението. Къде са извадени? Я ми покажете един. Покажете ми един. Ами областния управител на София, от коя партия? От НФСБ. А, на София град питаме. На София град. И София град, според вас, може да спре златната концесия. Кажете от коя партия на София град областния управител? Кажете заместник управител на Ямбол от кого? Много смешно. Кажете заместник министър на економиката от коя партия беше? Колко точно декара вие продадохте евтини имоти по морето, които са пред мен със статистика? Очевидно това са... Очевидно това... Защо не се продават за нас, те само за вас. Очевидно това са въпроси, които така и не сте успели да изчистите в Обединени патриоти. Първи предложихме в България адекватни икономически мерки, когато започна вие тази криза. Вие днеска предлагате така повишаване на средната пенсия до 700 лева, господин така Ангелов. Аз затова казвам. Първият април месец предложихме от ВМРО мерки за справяне с икономическата криза от коронавируса. Наши предложения бяха и бяха приети и за 9% ДДС в туризма и ресторантьорството, за разсрочване на кредитите на физическите лица и на бизнеса, което и към момента включително се случва. Лошото е, че не приеха това, което искахме да направим, икономически съвет, който да е от и от опозиция, и от управляващи, и от хора експерти в икономиката, и от хора учени, които да се справят с тази криза, която е в момента. А иначе, от гледна точка на програмата, която сега предлагаме, ние може да заявим категорично, че нещата, които през последните преди 4 години сме заложили като програма ВМРО и сме ги изпълнили за тези 4 години. Затова сега залагаме повишаване на пенсиите с над 30% индексация на всички пенсии за следващите 4 години, като достигнем минимум 700 лева средна пенсия за страната. Другата ни битка, която водим, също е за повишаване на възнагражденията на хората и заплатите. Ами то, когато се управлява от началото до края. То не се управлява за един месец. Така че от тази гледна точка, нашата цел е в момента от 1500 лева средна работна заплата, която е в момента, в края на този мандат, който ще бъде да стане 2500 лева. Това са неща, които постигнахме и в този мандат, и в този парламент, и в това управление. Така че тези темпове може да се запазят за нарастване на доходите и да го направим отново. Прекъсвам ви тук. Господин Христов, реалистични ли са, ще ви дам възможност сега? Всички се упражняват с числото на пенсиите. Жалко е обаче, че никой от българските граждани не видя... Защо да се упражняват? Ми имат си програми, вие също си имате. Вие да, се упражнявате така с лекарствата. Да, сега ще стигнем до там. Никой обаче от българските граждани, за съжаление, не видя навременно увеличение на доходите и на пенсиите. Реално по наши изчисления пенсиите могат да бъдат увеличени с около 200 лева, което е реално и то може да стане в началото на мандата, а не в края. Това, което обаче вие искате като абсолютни стойности, аз мога да кажа две. Една абсолютна стойност, едно число. Дизеловото гориво не по-скъпо от 2 лева и абсолютна стойност, нула цена на лекарствата за пенсионери до 65 години и нула като цена за лекарствата за ученици под 18 години. Това е нещо, което може да бъде направено. Вие казахте преди малко... Откъде ще вземете и какво друго ще трябва да се спести, за да бъде направено това? Ще обясня. Преди малко вие казахте, че колегите от БСП са сътворили 30 страници програма. Може би са гледали и са се чудили 4 години, какво биха пожелали българските граждани, за да се го включат в новата програма. Ние от Патриотична коалиция Волен ФСБ даваме 3 изпълними неща. Кратки, ясни, но както всички хора, с които се срещам, казват, абе едно обещайте, ама го направете, това обещаваме ние. 3 неща, които, за разлика от всички останали обаче, сме показали, че са възможни. Възможни са ниски цени на горевата, възможни са ниски цени на лекарствата. Откъде ще дойдат парите? От същото място, където дойдоха парите за самолетите, които я ги видим, я не. Господин Христов, за 4 години какво направи вашата партия в парламента? Какво приеха в полза на хората, че не ми е известно? Едно ми кажете поне. Казвам, защо веднага спекулирате едно и лъжите непрекъснато? Едно ще кажа и ще замълча. Което? Имаме вече законопроект, закон действащ за държавната верига бензиностанции. Mm-hmm. Това го обеща господин Веселин Марешки в началото. Го и го постигна. Аз не съм ви виждал във вашата програма. И го постигна. Ние аз за самолетите съм програма, виждал във вашата програма пред изборното от предните е избори. Нашата програма е с 3 точки. Няма нужда да пише 3 страни. Не трябва да дадем възможност на ДПС и на БСП. Господин Летифов, само при вас няма конкретни цифри. Що така? Икономика на растеж, зелена... Конкретните цифри. Естествено.
Дайте най-напред да определим какъв е механизма, който определя средната работна заплата. Това не е държавно регулирана дейност и това, което се говори, е небивалица. Обаче, подкрепите, да започнем от там, подкрепата, която беше за бизнеса следствие на претърпели сериозни щети от COVID-кризата. Фискалният резерв септември месец миналата година беше в размер на 13 милиарда. Към днешна дата той е 7,5 милиарда. Може да смятаме колко е намалял. Извън мярката 60 на 40, работодателите определят общата помощ в размер на 300 милиона лева. Подкрепихме мярката 60 на 40 тогава, като имаме нашия личен принос, тя да бъде подобрена и ефективна. И това се оказа най-работещата мярка. Оттам насетне общата помощ, която определя бизнеса като помощ е в размер на 300 милиона, повтарям. Оттам насетне. Ние говорим за увеличаване на пенсията, обаче забравяме да споменем един много важен елемент. Дефицита за последните 4 години в НОИ или в Държавното обществено осигуряване се е увеличил с 2 милиарда и стига вече почти 6,2 милиарда дефицит. Кажете тогава ми колко сега, според вашите сметки е реалистично да се повишат пенсиите в следващия мандат? Ще се повиши пенсията. Ние предлагахме няколко пъти справедливо да се ползва швейцарското правило и то да е от 1 януари. Момент. И то да е от 1 януари. Винаги беше от 1 юли, сега предизборно се съгласиха да е от 1 януари. Обаче, ако ние искаме да имаме по-сериозни социални плащания, да подсигурим пенсиите, ще се наложи наистина да имаме едно ускорено развитие, което да може да подсигури социалната държава, защото до тук дълга от 2008-2009 насам се е увеличил с над 20 милиарда. Виждаме стопен фискален резерв. До тук всичко плащаме с борч. Трябва ни работеща икономика, ако искаме да имаме силна социална държава. Да, ние имаме програма за ускорено развитие, която е базирана на зеления пакт за чиста храна, чиста вода, чиста енергия. И ще запознаем всички. Търсили сме подкрепа и досега, ще търсим и занапред. Господин Милев. Да, благодаря ви. На първо място похвално е, че чуваме от нашата визия за България отделни елементи, които се използват, като се започне от партия Атака и от партия Воля. Само ще припомня, че безплатните лекарства за децата до 14 години ние ги вкарваме и то ги вкарваме като бюджетна процедура в продължение вече на 3 години. Докато обикаляхте визия на България, страната не бяхте. Не говорим само за пожелания, които може да си ги отправим с абсолютно точен разчет. Само то съм. По отношение на пенсиите, ние говорим от много време за преизчисляването на пенсиите и това е, според нас, това е справедливия механизъм. И тук веднага искам да отворя едно пояснение. Пенсиите не са социални плащания. Пенсии и други социални плащания не може не е нормално като понятие. Пенсията е право. Право на всички, които са работили през целия си живот и са се осигурявали да получават съответното възнаграждение. Социалните плащания, това е ангажимент на държавата и естествено държавата трябва да се погрижи. Но по отношение на пенсиите, ние категорично заявяваме, че сме за преизчисляване на пенсиите. Няколко пъти сме го предлагали, пак в продължение на последните 3 години. Като говорим за осъвременяването на пенсиите със средноосигурителния доход, тук конкретно за 2019 година. Това е което е необходимо, госпожо, за да върнем справедливостта. Възможно ли е да говорим за повишаване на доходите, ако оставим данъците такива, каквито са в момента? Питам ви вас по този начин, защото това е вашата идея. Вие давате вече планове за повишаване на доходи в евро, данъците обаче да останат същите. Как ще излезе сметката? ГЕРБ е превеждала страната няколко пъти през кризи. През 2009, когато последствията от икономическата световна криза се отразиха на България. През 2015 мигрантската криза, кризата с КТБ. Сега очакваме и пак да преминем през кризата на пандемията. И през цялото това време доходите на хората са растяли. Само за последните 4 години в нашия мандат минималната пенсия е повишена и това дори да се отчита като заслуги на нашите партньори, мога да кажа, че заедно го направихме и без гласовете на ГЕРБ това не можеше да се случи. Днес ние предложихме на българското общество обществен договор и предложение, което говори за комплексна свързаност между всички секторни политики, за да се получи работеща икономика.
Да, ГЕРБ в следващото управление няма да повишава доходите, за разлика от програмите на други партии. Няма да повишава доходите. Данъците, извинете. Това го знаем за доходите. В случая програмата на БСП и вчерашния дебат по тема икономика, господин Гечев заяви в национален ефир, че те ще повишават данъците на работещите с високи възнаграждения. Това така ли е, господин Милев, или не? Отговорете след това. Категорично, и ние не се отричаме от това заявление. Ще повишавате заявление. Данъците на хората. Говорим за въвеждане на прогресивно подоходно облагане, което обхваща естествено работещите, над които се осигуряват над максималния осигурителен доход. И това е категорично. Искам обаче да обърна едно внимание, понеже казвате какъв е резултатът от вашите мерки и как излизаме от кризата. На практика депозитите над 1 милион лева през 2009 година са 360. 2020 година в края вече са 1180. Тоест, вашите всичките мерки, като започнем и по отношение... Кои депозити? Депозитите на граждани. Са 1000. Точно така, с над 1 милион лева. Като се има предвид това, т.е. вие единственото това, което произвеждате, е милионери. На практика хората не стигаха нито до парите и това, което предлагате, е един евтин популизъм. Ако искахте наистина да го направите, можехте да го направите за последните 10 години. Ако искате да отговорите, но много кратко. Анелия Дулева и Юлиан Ангелов. БСП е просто наистина комично. Няма да отговарям повече на господин Милев. Мисля, че зрителите ви си направиха изводите. Ако в парламента има предложение данъците да останат такива, каквито са в момента, или да има промяна в данъците, госпожо Дулева, Атака, зад кое от двете ще застане? Госпожо Чешмеджиева, пак ще започна от нещо много основно, което явно тук е обществена тайна за всички, които сме в студиото. Колонизираните държави нямат реална икономика. Държава, която е дала златото си за 1,5% такса, държава, която е дала водата на София за 0% такса при Костов, който между другото 20 години не е на власт. Но вие имате във вашия план, предложения за икономика. Да, точно така. Нашето предложение за икономиката е стоп на колонизацията. Ако може следващия път, тъй като Атака вече от 2005 година във всеки парламент вкарва това, ако може следващия път просто хората срещу мен да гласуват за спиране на тази колонизация, за спиране на тези концесии и тук няма да разпределяме от пусто в празно. А само за секунда, ако им позволите да се обърна към БСП, защото това за мен ще бъде наистина чест. Наистина ли вие в момента искате прогресивно данъчно облагане, след като БСП въведе плоския данък? Наистина ли БСП въвежда плоския данък и сега БСП иска прогресивно доходно облагане, при положение, че Атака във всеки парламент предлага отпадането и точно прогресивно данъчно облагане и БСП, ГЕРБ и ДПС гласуват против прогресивното ако облагане? Ако искате, господин Милев, реплика в отговор, след това Юлиан Ангелов. По отношение на данъчното облагане, това данъчната политика е един динамичен процес. И в различните етапи на икономическо развитие, естествено, тя е напълно допустимо да се променя. Когато беше въведен плоският данък, той се изпълни изцяло задачите, за които беше въведен. Като се започна това, че изсветляха доходите, увеличиха се даже приходите с неговото въвеждане, и ръста на чуждестранните инвестиции наистина беше достатъчно голям. В един момент обаче вече икономическия цикъл показа, че този данък и тази политика се изчерпа. И именно поради тази причина ние предлагаме, и то е още от над 8 господин години, Ангелов, да бъде въведен данъчна политика с ясни и устойчиви във времето параметри. Какво означава това? По-скоро данъци такива, каквито имаме сега, или промяна? Ние сме за това да бъдат премахнати част от данъците, които бяха въведени, като данък дивидент, данък уикенд и други безумни неща, защото считаме, че особено след тази пандемия, с тази икономическа криза в момента, трябва по всякакъв начин държавата да помага на българския бизнес, а не да му пречи да го натоварва с данъци. Иначе от ВМРО винаги сме заявяли, че сме за това да има семейно подоходно облагане и в това няма нищо лошо. В това не считам, че богатите биват наказвани, че са богати, или бедните биват поощрявани, че са бедни. Напротив, семейното подоходно облагане едно справедливо облагане с данък и считаме, че това е правилното по принцип. Така ли, че в сегашното положение на България Тоест повече като това, което предлага БСП. Ами това е била винаги нашата теза и винаги сме считали, че това е по-правилно. Така, това не е била тезата и никога не сме я променяли.
В крайна сметка обаче трябва да видим как, по какъв начин българска държава и българското управление трябва да направи така, че да премахне редица административни пречки пред българския бизнес, за да може реално малкият и средният бизнес да глътне въздух и хора, които искат да започнат такъв, да започнат спокойно да работят. Защото наистина последните години бяха отменени доста неща и така различни документи, които се изискваш от фирмите и от това да развиваш бизнес в България, но недостатъчно. Трябва все повече и повече да се улеснява българина да прави бизнес и тогава ще има вече по-високи доходи, тогава ще има вече повече и приходи в хазната, за да може да се покриват и социалните нужди. Пламен Христов и Халил Летифов по темата данъци. И господин Христов, запазване на нивата на преките данъци и размера на ставките за социални и здравни осигуровки. Това съм прочела аз. Тоест, от същото още 4 години. Знаете ли, българският данъкоплатец и българският бизнес толкова имат. Те толкова могат. Това, че ние ако увеличим данъците, това не означава, че ще се съберат повече пари в хазната. Просто част от фирмите ще фалират и ние ще имаме същия обем пари. Така че решението не е да увеличаваме или да променяме данъчните закони, данъчната система. Ние трябва да стимулираме и да дадем възможност на бизнеса да изкарва по-голям оборот, за да плаща по-големи данъци. Основният проблем е, плоският данък, между другото, е нещо, което ние от нашата коалиция Волен ФСБ считаме, че не трябва да бъде променено, защото това е един атрактивен данъчен модел за външни инвеститори. Единственото, което спира външните инвеститори, е голямата корупция в България и политическата несигурност. Това са двата фактора, с които ако ние се справим, ще успеем да напълним хазната без въобще да пипаме данъците по какъвто и да било начин. Това е решението според нас на проблема. Господин Летифов, плосък данък, подоходно облагане, вие зад кое от двете предложения бихте застанали, ако сега трябва да се гласува? Ще припомня, че ние сме участвали активно в изработването на сега действащата данъчна система. Споделям обаче разбирането, че тя е привлекателна за широки инвестиции, когато това беше така до 2008 година с високи нива на външни инвестиции. Разбира се, тя дава своя резултат. Трябва да отбележим, че инвестициите са на критично ниско ниво и най-големият инвеститор, това са нашите брати и сестри, които всъщност са икономически мигранти в чужбина. Това трябва да се промени. Затова е необходимо първо една наистина сигурна среда, една стабилна политическа среда, основана на диалог и между институциите и между партии, така, щото инвеститорите да са сигурни в своите капитали, които биха инвестирали тук. Промяната на данъчната система трябва да бъде плод на сериозна експертиза, отново на диалог, иначе рискуваме отново подхода, който е на принципа проба-грешка и виждаме този подход на принципа проба-грешка, какви резултати дава, единствено и само щети. Има и други рискове, които трябва да отбележим. Променянето, вдигането на данъците в една несигурна среда може да увеличи сивия сектор, а по оценка на институциите, то е около 30%. Това също е отново един проблем, с който ние трябва да се справяме, защото липсата на приходи, на свежи средства в бюджета, те първо ще оказват много сериозни проблеми и предизвикателства пред следващото управление. Преди да чуем финални реплики от вас, един въпрос, който си давам сметка, че звучи много общо, но всички ние си задаваме. В тази сложна ситуация на пандемия и на световна криза, която очевидно няма скоро да приключи, всички говорят за това и икономическите показатели го показват. На къде да поеме българската икономика, господин Милев? На какво да заложи, така че да не потъне, така че да не стигаме до ситуации, които ни карат да се чувстваме незащитени? На първо място един от основните проблеми на българската икономика, това е работната сила. Ако погледнем каква е структурата на работната сила, ще видим, че в момента една голяма част от работещите в България упражняват професии, които не изискват квалификации, слабо квалифицирани, а на практика в икономиката са заети тези, които създават придадена стойност, са едва половината от най-тите. И предлагате да стане какво? Именно поради тази причина, един от нашите основни акценти е образователната реформа. Образователна реформа, която да подготви необходимите специалисти, необходимите кадри за предстоящата трансформация. Всички говорят за предстоящата трансформация икономическа,
но никой не обръща внимание, че трансформация се прави с кадри. Напротив. Ако нямаме кадри, ние няма как да направим каквато и да е трансформация и да получим необходимия растеж. Десислава Атанасова. Ние искаме икономика дигитална, иновативна, икономика без отпечатък върху природата и околната среда. Но въпросът с кадрите. 4 години наш приоритет е образованието. В следващият мандат отново ще бъде приоритет образование. Ние сме доказали, че това не е само просто голо обещание, а се грижим както за училищната инфраструктура, така и за повишаване доходите на работещите в тази сфера. Имам реплика. Пламен Христов, на къде да тръгне българската икономика? Нещо съвсем различно, нещо ново, нещо на което да заложим или по-скоро да помагаме на това, което съществува? На първо време българската икономика трябва да оживее в условията на настоящата криза. И ако ми позволите да направя един преход между предишната тема по отношение на данъците и икономиката в криза в момента, това, което е порочният модел, държавата, госпожа Атанасова, преди малко изброи всичките мерки, които са за подпомагане, са предприети от правителството в условията на криза. Има обаче един порок в цялата система. Това е, че за да се възползва малкия средния бизнес, да се възползва от тези мерки, той е принуден да изготви един огромен набор от документи, да плати допълнително на консултанти, като може би той няма допълнително достатъчно средства за да го направи. Това, което ние от Патриотичната коалиция казваме, че държавата разполага с достатъчно данни. Именно НАП преди няколко години инвестира държавата огромна сума пари за изработване на една система, която да събира данни от всички икономически субекти в България. Точно тези данни в момента трябва да бъдат анализирани от държавата и без да е необходимо частния бизнес да кандидатства за тези помощи, те трябва да му бъдат предоставени буквално в рамките на седмица, в момента, в който се усети и най-малкия недостиг на средства в даден бизнес. Така както във всеки един момент, в който даден касов апарат няма ток, НАП веднага го вижда това нещо и то не остава скрито. Това са мерките и това е начинът, по който трябва да се отнася държавата в условия на криза, за да оживее икономиката. Нашето виждане на ВМРО е следното, че трябва да има 10 приоритета българска държава, които всички политически партии български в парламента да се обединят за тях и да намерят общи решения. Ако всяка една партия в България управлява 3 или 4 или 5 години, или без значение колко, решава, че приоритетът е такъв, следващата идва и ги променя приоритетите и смята, че в сферата на икономиката това е важно и това е важно, пак нищо няма да направим. Ако няма консенсус между българските политици, ако не се договорят 10 основни приоритета, включително и сектор икономика, и кои сфери в сектор икономика да развиваме, без значение кой управлява държавата, няма да постигнем нищо. Така че основното нещо, когато говорим за икономика и за много други неща, е да намерим между нас, политиците, общата кауза, за която трябва да стоят всички, без значение кой управлява. Иначе нашата икономика и след 20 години, ако сме живи и здрави в това предане, пак ще говорим за нея, защото всеки ще дърпа спрямо неговите виждания чергата. Халил Летифов и след това Анелия Дулева. Ние вече пета година рекламираме нашата програма за ускорен икономически растеж, основана на зелената сделка. Радвам се да чуя, че след 5 години повтаряне някои са разбрали, че има нужда наистина да намерим национален консенсус около няколко основни приоритета, които да се следват неотклонно, така щото да гарантира икономическо развитие на страната. Кризата ще се бори с последователни действия. Тези приоритети, които ние сме заложили в нашата програма, всъщност вече сме свидетели, че са приоритети и на Европейския парламент, и на Европейската комисия, но и на целия свят. Ние не можем да се държим по този начин, като че ли нищо не се случва. Затова да, необходим е диалог, необходимо е тази програма, тя да стане вследствие добре обсъждана, приета, да се намерят наистина приоритети, които са консенсусни, за да постигнем така желания икономически растеж. Иначе обричаме и следващите поколения на незавидното последно място по икономическо развитие в Европа. Само искам нямах предвид партията ДПС за консенсус, защото ние от ВМРО считаме, че не от българските партии. Аз изрично подчертах от българските партии в парламента. Ще ви прекъсна, ДПС единствената българска партия тук е Движението за права и свободи. Не може да търсим по никакви въпроси, защото те защитават интереси на друга държава. Вашите анти-ДПС риторика няма да ви помогне след 4-годишното управление.
Защото се препознахте в моите думи. Аз отричам, че не съм казал подобно. Българската икономика от тук на къде? Българската икономика, за трети път повтарям, но то пък е хубаво за всички зрители тук и за останалите участници, че българска икономика, докато не спре колонизацията, няма да има реална. Тъй като всяко нещо, което в България може да докара пари, вече е дадено на чужда компания. Ще ви дам пример с ЧЕЗ, това, от което всички се възмутихме, фаталния случай с момчето само при няколко месеца. ЧЕЗ! Ние плащаме милиони на ЧЕЗ всяка година, а тези милиони отиват пряко в фонда, пенсионния фонд на Чехия. На какво да заложим тогава? Кажете в едно изречение. Сигурност, в едно изречение няма да заложим на откриване на туалетни, затваряне на дискотеки, няма да заложим на самолети, на чертежи и на евтини имоти по морето. Това със сигурност няма да оправи икономиката. Сега е време. Икономиката ще се оправи единствено, когато България има суверенен икономически път. А защо не предложите един законопроект в българския парламент за подобно нещо 4 години? Даже ви няма на работа в парламента ваши депутати. Господин Ангелов, ние сме предлагали, но вие още не сте бил там. Покажете ги, извадете ги тези законопроекти и покажете. Искам да предложа мерките, които сте предложили за 4 години за тези проблеми. Поне, нула, искате, нула, защото даже вие го преписахте в по-голямата си. Ще си го подарите после, защото сме в финала на предаването. Сега моля ви за последни реплики, Халил Летифов. Предстоящите избори са изключително важни, може би и най-важните от 89-та година насам. Затова призовавам всички български граждани съвсем отговорно да подходят към тези избори и да гласуват доверие на Движението за права и свободи с бюлетина номер 9, тъй като ние имаме и кадрите, имаме и програмата, имаме и опита да се справим с тази кризисна ситуация. Държим да се възстанови диалога между институциите, държим да се възстанови нормалността в българската политика, държим да се възстанови диалога и между партиите, и между гражданите, и управляващите, и да има една нормалност в нашата родина, която да бъде привлекателна както за българските граждани, така и за инвеститорите. Благодаря. Господин Милев, реплика от вас за финала на този разговор. За финала искам да кажа, че БСП още преди 2 години представи своята визия за България, в която сложи основен акцент демографията и демографската криза. С нашата икономическа програма ние на практика отправяме едно послание, което кореспондира с всичките ни мерки. Да си върнем децата, да си върнем обратно децата в България. Затова призовавам българските граждани да не се страхуват, да не се плашат от пандемията, защото гласуването е не по-малко безобидно, отколкото пазаруването в магазин, и на 4-4 да излезат и да гласуват с бюлетина номер 4. Юлиан Ангелов, вашите думи за финала на този дебат. Ако българските граждани препознаят ВМРО като една от малкото партии, може би единствената партия в България за последните 30 години, които е изпълнила почти всичките си ангажименти за тези 4 години, които поехме пред български избиратели, мисля, че това е достатъчно да препознаят ВМРО с номер 1 в интегралната бюлетина за това, че ние защитихме българските национални интереси, защитихме българската историческа памет, защитихме българското семейство, християнските ценности от Истанбулската конвенция, от закона за домашното насилие и всякакви други идеологии, които искат да въведат България родител 1, родител 2, баща 3 и така нататък. И ако искат българските граждани и занапред да бъдат повишени доходите, да бъдат повишени пенсиите, ние поемаме ангажимента да го изпълним, както направихме и тези 4 години. Затова призовавам всички на 4 април с номер 1 в бюлетината за ВМРО Българско национално движение, единствените български патриоти. Благодаря. Анелия Дулева, вашите думи за финал. Атака си е атака. Атака не е променила основните си принципи. От 2005 година има първата написана програма. Сега обаче, между другото, в този дебат разбирам защо хората всъщност не харесват политиката и не харесват партиите. И, между другото, изключително актуално е нашето основно предложение. Нов закон за референдумите. Българските граждани се произнасят по всички важни въпроси. Дали да сме в НАТО или да не сме, дали да сме в ЕС или да не сме, дали да купуваме супер скъпи ваксини, които накрая ще се окажат нерентабилни, дали да купуваме самолети на чертежи, дали да даваме безвъзмездно американски бази. Нека подложим всичко това на референдум. Нека хората да кажат на референдум, нали искат да бъдат затворени без бизнес и без работа още една година, вместо да го вземат други хора от отвън това решение. Прекратяване на колониалното ограбване. Вече се изказа достатъчно ясно по тази тема. Злато. Всички стратегически ресурси в държавни ръце. И най-вече прекратяване на здравния фашизъм,
той убива не само обществото, а и ценностите у хората. И само да завърша, партия Атака беше единствената, тъй като ВМРО и НФСБ се отметнаха, която защити и спря Истанбулската конвенция. Бюлетина? И най-важното, което искам да ви кажа, само секунда, най-важното, една мисъл на бивши диски министър-председател, който казва, най-големия враг на народа това е интелигенция, отгледана от колонизатори. Ако искате да спрете това, уважаеми зрители, Атака си Атака с номер 7 в интегралната бюлетина на 4 април. Аз ще позволя да се обърна директно към българските граждани. Уважаеми сънародници, ние от Патриотична коалиция Волен ФСБ не обещаваме много. Ние обещаваме точно толкова, колкото можем да изпълним. Обещаваме само неща, за които сме показали, че знаем как да изпълним. И ако вие имате нужда най-накрая лидерите, които избирате, да застават с името и подписа си за думите, които казват, то моля ви, подкрепете ни с бюлетина номер 24, Воля и НФСБ, Патриотичната коалиция. Да си Слава Атанасова, думи за финал. Ние от коалиция ГЕРБ СДС сме доказали, че можем в времена на кризи да се справяме. Сега търсим национален консенсус по базови въпроси. С диалог между институциите трябва отново заедно да преодолеем кризата. В нашата програма Следващо поколение има три основни стълба. Модернизация на инфраструктурата, реформи, инвестиции. Наш основен приоритет ще е образованието. За следващият мандат ние предлагаме минимална заплата 500 евро, средна заплата 1000 евро, всяка година актуализация на пенсиите и подпомагане на 350 000 семейства. Предлагаме да решим проблема с демографската криза и да търсим възможности за инвестиции без отпечатък върху околната среда. Благодаря на всички ви за участието в това предаване, на нашите зрители, че гледаха дискусията в референдум. Сега на финала за голямото изкуство, за което никога няма финал, защото то винаги ще ни докосва. Една от най-нежните и пълни със смисъл песни на Тангра в памет на легендарния основател на групата, музикантът Косьо Марков, който казваше, че иска да вдъхне надежда на хората за това, което ще дойде след бурята. За надеждата се пее в тази песен и за любовта, без която не можем. Да си вземем слово с унази любов, без която никак не може. Не е лесно, не е лесно. От дома да се връщаш, да се връщаш без дом. Спят уморени, тротуарите пусти, под ръка свървя с подранилата зима и събира своите чувства.